Искам да ви представя едно чудесно средство за почистване на оръжия на Parker Hale Young's 303. Това е емулсия, която може да си почиствате и късо, и дълго нарезно, и гладкоцевно оръжие. Ето, тук има отзад инструкция на български. Емулсията е сред най-добрите очистители на барутния нагар, както помага и при ръжда. Не е твърде реактивно, за да направи проблеми по покритията на оръжията, оксидация, пластмаси, но в крайна сметка знаете, че тия препарати трябва човек да внимава винаги.